фокусиран. If you lose focus, I promise you, you will fail. Бъди целенасочен и ако ти изгубиш своя фокус, своята прицелна точка, ще се провалиш. This is good. Last two things I want to talk about getting through the valley. Още две неща, които искам да кажа за това да минеш през долината. Is you have to release your emotion throughout the valley. Трябва да освободиш своите чувства, докато минаваш през долината. You have to cry it out. Трябва да викаш, да крещиш. You can't hold it in. Не можеш да задържаш това в тебе. Because if you hold it in, it's going to destroy you. Понеже ако го задържаш, това ще те унищожи. And the last thing I want to talk about getting through the valley И последното is God gives us something I call Бог ти дава нещо, което аз наричам milestone promises. Milestone. Next mark, next step promises. Обещанието от следващата миля и от следващия километър. So he gives you short-term promises to live on. С други думи, той ти дава едно краткосрочно обещание, в което ти да живееш. Because without short-term promises, you'll lose sight of the big picture. Понеже без такива краткосрочни обещания ти губиш цялата картина, губиш прицелната точка. And these short-term promises give you something to hold on to. А тези краткосрочни обещания ти дават нещо, за което да се захванеш. They give you something to focus on. Дават нещо, върху което да се фокусираш. We opened our business on November 1st of 2004. През 2004 ноември ние стартирахме своя бизнес. And God gave me a promise then. He said, the walls of Jericho have fallen. Тогава Бог ми даде едно обещание, че стените на Ерихо ще паднат. And I will bring a team to your side to help rebuild it. И аз ще доведа екип от хора до теб, които ще ти помогнат да го изградиш отново. Stronger and deeper than ever before. Още по-дълбоко и още по-здраво, отколкото да било преди. Because the business we had purchased was a fallen business. Понеже този бизнес, към който ние се стремяхме, беше фалшив. Който западна. Губеш бизнес. The first promise he gave me is he'd bring me a team. He'd bring me a team of people. Така че първото обещание, което той ми даде, беше, че ще ми състави екип от хора. He didn't tell me I'm going to have you go out and find a team. Не ми каза, сега ще отида там и ще намеря He says хора. I'm going to bring a team to you. Ми каза, аз ще ти доведа хората пред тебе. And he did. И го направи. Every person I hired, he told me. Всеки човек, който аз трябваше да наемам, той беше ми казал, че трябва да го He told me наемам. beforehand, I am sending a man. Казва ми предварително, изпращам ти And един this човек. man you will hire as your sales manager. Един мъж, който ти трябва да наемеш като отговорник за продажбите. And much blessing will come through him. И повече благословения ще станат чрез него. Weeks later, Една седмица по-късно, a guy came to my business to try to sell me something. едно момче влезе в офиса ми и се опита да ми продаде нещо. I shook his hand. Аз се разбрах с него. And the Lord said, this is your sales manager. И когато се ръкува с него, Бог ми каза, това е човекът, който ще отговаря за So I offered him a job on the spot. Така че аз продължих работата. And he says, you don't know me, why are you offering me a job? И той ми каза, ма ти не ме познаваш, той ми предлагаш работа. I said, God told me to. Защото Бог ми каза. He ran. And then he came back. И после пак се върна. Because a friend of his was a pastor. Понеже един негов приятел бил пастор. And that pastor told him, if he says God told him, then follow him. Този пастор му казал, виж сега, ако той ти е казал, че Бог му е казал, по-добре е да го последваш. Now that pastor goes to our church. Този пастор просто идва в нашата църква. Small world. Малък е света, нали? March 1st. 1 март. I was starting to get down again. Very stressful, very Отново worrisome. започна да запада бизнеса, отново стрес. And the Lord spoke to me. И Бог ми говори. He said, the foundation has been laid and it's been laid deep. И каза, основата е положена и тя е поставена доста надълбоко. Now the walls need to be rebuilt. Сега стените трябва да бъдат отново And изградени. he gave me Nehemiah. И ми даде стих от Неемия. And I went to my business and I went to all my employees. Отидах на работа при всичките ми подчинени. And I read them Nehemiah. И прочетах от Неемия. I said, now we begin the building process. И казах, сега започваме строежа. They said, you're whacked out. Crazy. Ти се побъркал. I said, I know. July 1st. 1 юли. I was falling, I was stressful, worrisome, Бях отново притеснен, отново в стрес. losing focus. Бях изгубил фокуса си. And the Lord spoke to me. И Бог пак ми проговори. And he gave me Psalm 1. И ми даде Псалом 1. And he says, you will be as a tree planted by the rivers of running water. И каза, ти като дърво, което е посадено при потоци води, ще дава плода на времето си. And he gave me two other scriptures that I forgot. И други стихове,
having to do with bearing fruit in due season. Значи аз трябва да се занимавам с това да давам плод на времето He си. said, I am the vine, you are the branch, Той каза, аз съм лозата, ти си пръчката. and you cannot bear fruit unless you abide in me. И ако ти не стоиш в мен, ти не можеш да даваш плод. So he gave me a promise in July 1 of last year that we would bear fruit in due season. Така че на 1 юли миналата година той ми даде обещание и каза, ще бере плод на времето си. Because I said, Lord, I'm in the valley and none of these trees have fruit. Казах, Господи, аз съм в долината, там никой дърво не дава плод. On September 1st, На 1 септември, after the worst month of the business, след най-ужасният месец в моята работа, July 1st, he told me about fruit in due season. на 1 юли ни говори за сезони и за плодове, July and August were the toughest months of а the и юли и business. август бяха най-тежките месеци. I gave my resignation. I quit. Подадах оставка, And my partner wouldn't let me quit. а моят партньор не ми позволи да напусна. It was too much for me to take. Беше твърде много за мен, повече не можех да поема. The pressures, the stress. Целият този натиск, стреса. I was in a hotel room in Atlanta, Georgia. Бях в един хотел в Джорджия, в And I стаята just си. remember crying for an hour. Спомням си как с часове плачех. And I gave my resignation. I gave my quit. Аз си подадах моята оставка. And the next day on September 1st, И на следващия ден, на 1 септември, the Lord came to me. Бог дойде при мен пак. And he said to me, he said, I've broken through and the testing period is coming to an end. Той каза, аз направих пробив и времето на изпитанието просто свърша. You shall not quit. Още малко, не напускай. You shall not give up on the call. Няма да предадеш призива си. I am here to support and back you up. Тук съм за да те подкрепя пак и да се върнеш. My angels will take the battle from here. Моите ангели ще спечелят тази битка заради тебе. Go forward in fruitfulness. Давай напред и давай плод. And from September 1st to today, И от 1 септември до днес, the business went from nothing бизнесът ми, който беше на нищото, на нулата, to $30 million. сега е на $30 милиона. And I graphed out the sales increase from September 1st. И аз начертах така една диаграмка от 1 септември. And the graph went like this. И тая графика върви така. Нагоре. But I'm still in the valley. Аз не съм в долината. Because it isn't easy. Защото хич не е лесно. Why does God send us through the valley? Защо Бог ни изпраща в долината? I talked about integration of His call into our spirit. Говорим за това как Бог вгражда призива си и го слива, прави го едно с нашия дух. But God wants to test our reaction to adversity. Бог иска да опита нашите реакции, как ще откликнем към противниците ни. When we have adversity in our lives, Когато имаме противници в живота си, He wants to see if you're going to run, Той иска да види дали ти ще избягаш, or He wants to see if you're going to buckle down and face it. или ще се изправиш и ще се срещнеш с тях. If you're going to walk through the storm, Ако ще минаваш през бурята, or if you're going to fall and quit. или искаш да пропаднеш, да напуснеш, да избягаш, Remember this point very clearly. Запомни тази точка много ясно. He wants to test our reaction to adversity. Той иска да опита как ще откликнем на враговете си. When adversity hits us in the face, На трудностите. Ако ние се срещнем с тях лице в лице, will you react in a trusting, dependent, surrendered way? дали ти ще реагираш зависейки и поставяйки доверието си в Бога? Or will you let the emotions that we discussed earlier make your decisions for you? Или ще се оставиш на емоциите да те поведат да вземаш решения? Because the only way to react to adversity Понеже единственият начин да откликнеш на противниците, на is to враговете, focus on the promises God's given you, е като се фокусираш на тези обещания, които Бог ти е дал. no matter how hard it is, И без значение колко е трудно, колко е тежко, to grit your teeth стискаш зъби and to move forward through it. и продължаваш да се движиш напред. I remember through some of the hard times, I turned to my wife and I said, honey, what should I do? Спомням си едни от тежките моменти, в които съм се обръщал към жена си и съм ми казал, And she says, David, push through it. Don't give up. Focus. И тя ми казва, давай напред, не се предавай, бъди концентриран. And I would physically sit in my chair. И ви казвам, че физически, буквално седях се на стола. And I would sit like this and I would focus on what God told me.